че за краткото време след дългото зимно боледуване за първа година ни дадохте възможност да се насладим на този прекрасен плевенски обичай с неговите характерни традиции. И благодарим и на Регионалния исторически музей за това, че ни предоставиха за пореден път етнографската зала и за това, че ни дадоха възможност да не забравяме и да помним българските традиции на плевенският край. Благодаря ви, мили деца!